Как да влезем във форма без фитнес зала, без лостове, в домашни условия с собствено тегло. Клекове максимално додолу, 4 по 10. Горе стягате краката. Почивате 10-15 секунди между сериите, между упражненията няколко минути. Напади 4 по 10. Кръка почти до земята, стягам опорния като се изправя. Стягам опорния. Стягам. Продължаваме с стандартни лицеви опори. 4 по 10. До-долу. До-долу горе стягаме. Гърдите да докосват земята, иначе не е лицева опора. Колене към гърдите, 4 по 10. И завършваме с 1 минута планка. Това е тренировката, която може да пробвате, може да я правите през ден, всеки ден. Ще ви помогне да влезете във форма със сигурност за няколко месеца. Успех на всички! Харесайте, споделете, за да стигне до повече хора.